Hello, Beauty Time. Уикенд. Уикенд обаче няма почивка за тренирането на лицето, както и за тренирането на тялото. Всеки ден, без прекъсване, няма да се отказвате и няма да се разколебавате. Ще правите комплекси, които влияят точно на проблемните ви зони и ще видите как. Бъдете малко по-търпеливи. Дайте 1 месец, дайте 2 месеца. Ще ви се превърне в рутина. Ще видите как тази рутина ще ви променя. Днес ще променим нещо много важно. Виждате ли? Ето тези тук висящи гадни месенца. Откъде идват те? Идват от напрегнати дъвкателни мускули. За да разберете дали вашият дъвкателен мускул е напрегнат, сега ще ви покажа един тест. Казва се тестът на 4 пръста. Ето какво е. Отваряте си устата и ако можете да вкарате 4 си пръста ето така в устата, значи вашите дъвкателни мускули не са напрегнати. Но ако са, ето какво трябва да направите. Стиснете зъби и усетете къде е точно дъвкателният мускул и така с кокалчетата лекичко отваряте устните и намирате най-болезнената точка. И така докато не се отпусне. Всеки ден, без почивка. Няма почивка за красотата. Искате да сте красиви всеки ден, значи ще се грижите за красотата си всеки ден.